играме Stumble Guys. Днеска по-бързо пуснах видеото. Така. Днеска ще играем две игри, мисля да играем. Ако сте нови в канала... замразиха ме. Ако сте нови в канала, моля ви се абонирайте се с камбанката, за да получавате известие за новите ми видеа. Да, тук няма да се квалифайтна. Да, хора, нищо. Да знаете, това са просто едни игри. Аз много ми се ядосвам на тия предизвикателства, ама какво да се прави? Нищо. Днеска след това видео ще има още едно, където ще имаме един гост. Ще играем парти в Stumble. Ще играем две игри и ще спирам видеото. Така, да почваме новата игра. И за тези, които не са виждали новото ми видео, след малко ще ви покажа героите си. Не са кой знае колко много. В менюто сме, добре. Ето ми героите за тези, които не са ви гледали миналото видео. Мисля сега да сменя героя и да играя с ето този динозавър. Даваме плей. Това е втората игра и спирам видеото, защото не мога повече да играя. Пардалката. Тук ще ви науча на един китайски скип. Великите китайски скипове знам аз тук. Ето е само един. Тук джумпвате два пъти да паднете в центъра. И тук се опитвате максимално да скипнете, но сега аз няма да скипвам много. Аз не обичам частта, като стигна до този рул, както се нарича. Ударихме се. Ето тук. Понякога се удрям в самото това и се бавя много. Ето искам се ударих. И ето го единия скип. Втория де. На темпа сме хора. Имам малък шанс да се класирам. Тук е третия скип. Аз няма да скипвам, както ви казах. Той има някакъв шанс да се квалифайтнем. Тук минавате по средата, да не се бавите. Ето квалифайтнахме с трети. Този е много назад, ще спектите. Да, round over. За тях, не за мен. Тая игра едва ли ще получим коронка. Но нищо, това са просто едни игри за забавление. Само не Мистер Бист. О, добре. Не, Мистер Бист, ама пак не искам това, ама нищо. Това не го обичам много. Тук гледайте да не джъмпвате по много пъти, защото е опасно.
Някакъв искаше да ме удари. Кой иска да удари горкото PMG? Хора, пишете ми в коментарите. Вие имате ли някакви неща за тролене? Защото аз скоро мисля почвам само да троля, за да ги издразня малко. Тука. Точно пред финала, де! Нищо, хора. Нищо, хора, нищо. Спокойно. Промените. Те са неизменна част от живота ни. Впусни се в промените на живота с Банкя. Пишете ми вие коментарите дали играете с футбол. Промяната е в природата ти. Банкя. Моля ви се, ударете един лайк, защото да ме подкрепяте. Моля ви се. Направихме квест. Ще го вземем ли? Взехме го! Стискайте палци, хора, за нещо яко. Моля ви се. Който иска да ми се падне нещо яко, да пише бързо в коментарите хаштаг Legendary or Special or Mythic. Хаштаг Legendary Special or Mythic. Моля ви се, хора. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край. Който е написал. Добре. И 5 секунди ви давам да направите, да се абонирате и да ударите лайка, да се абонирате за канала и да цъкнете към банката, за да получавате известия за всяко мое ново видео. 5, 4, какво чакате още? 3, защо не се абонирате? Айде! 2, 1, добре, браво. Айде нещо яко. Мод. Я да го видим, той е мод. Много е як. Аз имам тези емоции, това е оригиналния, този. Бях този с преди, после този и този, който ме кефи. Много. Ударете лайка. Моля ви се. Моля ви се, хора, ударете лайка. Не това, а това. Моля ви се, хора. Ще бъда ето така. И ще ми давате подкрепа. Това за вас. Това за вас, това. И това. И това. Това за вас също, за момичетата. А това за момчетата. И това за момчетата. Ето лайк. Моля ви се, хора, ударете лайка и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия с всяко мое ново видео. Чао, чао! До следващия видеоклип.